Много се радвам днес да бъда тук, не само защото имах възможността да се запозная с компанията по време на тяхното проучване на България като възможна дестинация, но и днес се радвам да видя, че първата стъпка на техния завод е открит. Това е една компания с над 120 годишна история, която стъпва в България с производство, основно в крепежни елементи, машинна обработка на метални компоненти. Това, което наистина ме радва е, че това е компания с над 20 различни локации по света. И тя избра България и така имах възможността и да поговоря с изпълнителния директор на компанията, в която работят над 2300 човека по света с различни производства в Европа. И в крайна сметка той сподели своя опит досега и учудването си, че чак сега те влизат в България. Той каза, ние преоткрихме една нова локация за нас, нова локация, в която дори съжаляваме, че не сме направили това решение доста по-рано. Изключително е благодарен на цялата подкрепа, която е осигурена и от страна на държавата, както и от страна на местната власт. Без помощта и този синхрон, който имахме в целият процес, такива проекти няма да са успешни. Тук искам да благодаря и на местната власт, в лицето и на кмета, и на всички, които са участвали активно за привличането на този проект. Изключително важно е ние да излизаме с едно ново лице пред инвеститорите, обединени като институции, защото в крайна сметка само така бихме могли да постигнем един такъв успех. Пак това е компания, която ще създаде нови работни места, това е само една от първите стъпки. Тук е важно, че ще имаме и технологичен трансфер. Опитът, който е натрупала компанията през годините, те първа ще се предава в България. Това, което обсъдихме и с изпълнителния директор, е, че в България служителите, менеджмента, който ще бъде назначен, освен че ще има възможност да се получи от този натрупан опит, ще се даде също и свобода на българския менеджмент да имплементира нови решения, така че да направи компанията и по-ефективна. И пак казвам, искам да благодаря на всички колеги, които са работили през цялото време, за да привлечем този инвеститор в България, както колегите в Стара Загора с много активния си инвестиционен маркетинг, който правят на общината, така и колегите от Българска агенция за инвестиции, които положиха доста усилия също този проект да е успешен, така и на колегите на място в Германия, нашите търговски представители, без които, без този синхрон, този проект нямаше да се случи, така че това е заслуга на всички вас. Благодаря. В момента са в процес на сертификация в Българска агенция за инвестиции. Първоначално завода ще обхване около 30 000 квадратни метра площ с 300 работни места. Инвестицията към момента се очаква да е около 50 милиона. Интересът към Стара Загора е значителен в момент. Не само поради причината, че Стара Загора е добре обезпечена инфраструктурно. Това, което виждаме е, че все повече млади хора избират да се връщат обратно в Стара Загора. Това е моята информация, която така обсъждал съм с локалното инвестиционно звено на общината. Но другото важно нещо е, че в крайна сметка Стара Загора е регион, който в следващите няколко години ще даде много възможности на компаниите, най-вече и по линия на Фонда за справедлив преход. Тук това, което искаме да кажем и като институции, и като представители на изпълнителната, надявам се и на местната власт, приоритет в следващите години наистина ще е развитието на Стара Загора, защото ние тук трябва и региона, не визираме само община Стара Загора, но и региона, ние трябва да разкрием нови работни места, хората, които най-вероятно ще трябва да се преквалифицират, които в момента работят и в минния сектор, и в Маришкия басейн. Те ще трябва да се преквалифицират в един момент. Не искаме да създадем нов бизнес, нови възможности. Това да са компании с по-голям брой работни места, които в крайна сметка да дадат възможност на всички тези хора да си подсигурят и работата, и развитието на местно ниво. Това, което искам да кажа е, че в крайна сметка и наш основен приоритет в Министерство на икономиката в момента е изграждането на нова индустриална зона в Стара Загора, на терен, който в момента е към Държавната консолидационна компания. Разработваме в момента такъв проект, така че Национална компания индустриални зони ще е операторът и структурата, която съвместно с общината ще развием такъв терен, защото както сме обсъждали с община Стара Загора, има наистина нужда от развитие на нови индустриални зони, подготвени терени и ние вече мислим за следващата стъпка, която ще предприемем в тази посока. Бяхме и на
посещение в Стара Загора с ключови приоритетни инвеститори, в които сме в преговори в момента. Това са големи производства, които ще променят буквално облика не само на региона, но и на България. Очакваме да имаме основния проект за развитието на зоната до края на тази година, след което ще започнем конкретните процедури вече, които са необходими за отчуждаване, ако има нужда, за изграждане на инфраструктура и така нататък. Искам също да използвам възможността да благодаря на министъра за това, което беше вече казано от името на старозагорци, защото се вижда едно огромно желание в Министерство на икономиката и на правителството като цяло да се развива бизнеса, да се подпомагат регионите. И чухме нещо прекрасно, че Стара Загора ще бъде приоритет, особено на фона на зелената сделка, която предстои. Ние се нуждаем точно от това, от инвестиции, от индустриални зони, подходящи терени, в които да приемаме нови работни места. Затова тази новина, която и вие получихте току-що, е прекрасна за града. Ние подкрепяме изцяло като местна власт тази насока на развитие и през следващите месеци ще работим съвместно ръка за ръка с изпълнителната власт в държавното управление, за да можем да направим всичко това реалност. Наистина летище Стара Загора не беше назовано конкретно, но това е терена, с който разполага съответно Държавната консолидационна компания и той е много подходящ за развитието на всякакъв вид бизнес и с така скромна инвестиция в инфраструктурата. Смятам, че и самата компания ще може да спечели последствие от реализацията на тези терени, за което благодарим